Звук имаме. Вижте как е техниката. Бре, чакай, той долу. Чакай светлината. Ами супер. Български, бе. Къма как се поли. Фокус. Толкова си. Миточе, 5 пожелания. Първо да продължаваш с сина ти да играеш на лего. Второ, още едно детенце момиченце. Абе, Мите, пусни порното, бе! Да не говорим, че кутията яко нажежава и всеки момент ще гръмне. Пусни порното, най-после ще ви писна вече от администратор. Трето, още едно детенце момченце. Много хора не знаят това, че Митко първата му страст в живота беше актьорското майсторство. Отрепетирахме сценария, всичко мина добре, участвахме, оказа се хубав такъв порнофилм, спечели 2 златни чепа. Четвърто, да се научиш на повече компютри часа си излагаш. Кай не ми оправи флопата на лаптопа. Като си отидеш, кой ще ми се кара, че съм натъпкала сторича до дупка? Митко, обещаваме, че вече няма да прехвърляме големи файлове и... Също така искам да ми видиш и кабелите. На мен много ще ми липсваш и още нямам достъп до цветния принтер. Пето, не поглеждай назад, освен да пушиш с колегите си по коридорите. Ако не се обажиш за бира, ще клонирам и ще пия бира с твоя клонинг. И так, Знаеш, че си моята слабост. много си пекан. Повече спокойствие и почивни дни. И ти реално не отиваш толкова далеч, така че пак ще те притеснявам. Няма да кам, че ще ни липсваш. Ние така не, че ще се виждаме, ще си пушиме дълго заедно. От време на време, след 6 часа вече дори може да си правим на здраве. Много успех в новото женско царство, където отиваш. Много леки колежки, братле, и по-малко инженери, които са ти учили. Никога да не губиш чувството си за хумор. Едно от най-страхотните. Най-важното е да следваш себе си и мечтите си. Много позитивен. Много успех. Хубави колеги, но не по-хубави от нас. В никакъв случай не бързай да стигнеш крайната цел. Винаги си намирал време за нас и си решавал нашите проблеми по най-бързи начин. Ако имаш нужда или някакви по-сериозни проблеми с компютрите, обади се. И мога само да ти благодаря. Само напред и до скоро. Да не ни забравиш. Чао! Hasta la vista, Мите. До свидание или Auf Wiedersehen. Мите! Сървърното няма да е същото без тебе, ей!